Та-да-дам! В ръцете си държа нашата коледна кутия с всички наши продукти, които успяхме да направим за вас на половин цена. Тоест ще получите цели 5 продукта на 50% намаление. Само сега имайте предвид, че бройките са ограничени и няма да има за всички. Така че побързайте да си поръчате нашата коледна кутия от линка в описанието. Ето какво има вътре в нея. Изглежда тя с коледна декорация. И така, какво има в нашата коледна кутия? Първо, топ продукта ни, който е колагенов бутер за изглаждане на фини бръчки, на шия, деколте, за отпусната кожа, за суха кожа, особено по време на перименопауза и на менопауза. Това е нашия топ продукт. Следващия продукт, който може да откриете в коледната ни кутия, е масажния ни сапун, който е антицелулитен и прави масажи. И даже да ви споделя, наскоро се върнах от Турция и бях от пътуването супер подута, защото и шофирам, освен всичко друго. И бях супер подута. Буквално краката ми от коляното надолу бяха равни. Искам да ви кажа, че си направих масаж на цялото тяло с този масажен сапун и буквално след 2 часа бях изхвърлила всичката задържана вода. Така че, мили дами, това е продукта, който много добре работи за раздвижване на лимфата. Всъщност, нали, той така изчиства и целулита. Следващия ни продукт, който е в допълнение към антицелулитния сапун, е антицелулитния ни лосьон, с който след баня и след масажа с сапуна си правите втриване, където съставките на този антицелулитен лосьон допълват масажа от масажния сапун за разграждане на целулита. Следващия ни продукт е копринената ръкавица, която е ексфолираща, ексфолира от тялото мъртви клетки, мръсотия, прави кожата супер гладка, нежна и, разбира се, я запазва по-дълго време млада. И последният ни продукт е крем за лице с колаген, който всъщност подаряваме към комплекта от 2 броя колагенов бутер, но в момента сме го сложили и в коледната ни кутия. Не може да си го закупите, може само да го получите като подарък. И комплимента към тази кутия е коледно късметче. Във всяка кутия има и коледно късметче, освен всичко друго. Имате си описание какво съдържа кутията. Така че, прекрасни дами, пожелавам ви весели празници. Направете тази покупка и си направете прекрасен подарък, защото много от вас имат само един от продуктите. Това е перфектният начин да изпробвате всички наши продукти на половин цена. Тази кутия с всички тези продукти струва само 75 лева. Иначе цената и продажната е около 155 лева. Така че, прекрасни дами, направете си коледен подарък с голямо уважение и с голяма благодарност от нас за вас. Весели празници!